É o único remate à baliza, não é? Do Atlético. Canto já bateu, tira Varela, a bola sobra para já, vai rematar já, defende Varela e é o gol de Bjorn. É meses de fevereiro, março que se começam a perceber os problemas financeiros destas equipas. Portanto, estamos ainda muito numa fase muito inicial da época, muitas notícias já. E Bjorn a fazer aqui o golo. É o sexto golo para Sexto Bjorn, ele que foi o único jogador em... Направи впечатляващи мачове през миналата календарна година. Говори се много и за евентуално негова продажба в западен клуб. Може би двете неща нямат нищо общо, а може и да имат, но е факт, че последните мачове на Лудогорец Кайсара не е чак толкова активен в включването си в фаза атака най-вече. Навлязохме в последната минутка от редовното време. 3 ще бъде минималното допълнително, което Георги Йорданов назначи. А преди да изтекат и последните секунди от редовните 90 минути, Литекс може да вкара четвърти гол и го прави. Хет-трик за Бьорн Йонсен. Асистент за това попадение е Страхил Попов. Чворович е веднага да поднови играта. Георгиев към Никола Колев. Всъщност Пауло Регула, след това изстрел, грешка, Йонсен 3-2. Прекрасен удар на Румен Руменов. Много сериозна. В Пловдив в останалите 4 двубоя тимът или завършваше наравно 0-0 или губеше мачовете си. Загуби от Бероя с 0-2, от Левски с 0-1 за купата. А сега резултатът може да бъде изравнен и той е Бьорн Йонсен. Възстановява. Много желание. Играят със сърце. Играят със самочувствие. Тези неща липсваха в много от мачовете през пролетния полусезон. След зимната пауза. Сега Йонсен, чудесен финт. Дали тук резултатът ще бъде намален? Да. Чудесно изпълнение на американеца с норвежки паспорт. Той е точен отново. Има качество. Хубава комбинация между Йонсен и Асприля. Данил Асприля не трябваше по-бързо да потърси свой съотборник. Топката му беше отнета. Тук Перес успява да изпревари Малашенокс. Попов. Хубаво подаване към Йонсен! Гол! Страхотен гол! На Литекс, втори гол на Бьорн Йонсен тази вечер. И ето, че централният нападател прави разликата между... Там Сосранов се опита да нахлуе по левия фланг, но успя Руснака. И сега Литекс бързо подновява играта, опитвайки се да използва момента преди гостите да се прегрупират. Подаване към Йонсен, той много елегантно копва топката и какъв гол на централния нападател! Изключително изпълнение на Бьорн Йонсен, който изравнява резултата в 2. Продължава да бъде Арсенио. Бождар Васев му отне. Няма нарушение срещу Орлин Старокин. Арсенио, Бьорн Йонсен. Това изглежда много опасно. Данил Асприля, изстрел на Данил Асприля. Още една града. Бьорн Йонсен. 2-0 за Литекс. Градата бе на Данил Асприля. Готовка ще проведе Черноморе преди своя двубой срещу Пирин Разлог. Тимът ще пътува за Банско в понеделник, където ще остане 2 дни преди да играе срещу Пирин Разлог. Това е първи двубой, с който Черноморе започва и защитите на спечелената купа. Добра атака сега на Литекс. Кристиан Малинов към Йонсен и това ще бъде 1-0. 73-та минута Литекс дочака своя шанса. Бьорн Марс Йонсен също във втори пореден двубой успява
Арсеньев. Никола Колев към Арсенио. Хубаво центриране, шанс за отбора на Литекс и това е гол. Ловчани изравняват в 74-та минута. Бьорн Марс Йонсен върви. Naast er eten. Boven le bal Skynjelga. Walker. Tal Mayeriru. Bjorn Johnson. Is he here? Tal like it. The Hearts. Muirhead playing forward. Shein aan het huisje in de vaart. Is de kaalde Lippenos en Kileer. Is het hier Johnson! Hij is het rapste! Een bal, de stij. Hij is hij toen, is het rapste. Hart in Hosje. Het is alleen de kwartier. Het Hosje gaat. Hij is weer als vallen. In de laatste bal, de voetbal kan daar. Arne Giraud, bal, Skanja, Johnson, Shemekele Samson. Oh, ze creëert goal! Dat is hard. Bjorn Johnson. Dat gaat het bal. Meer beleggen met zijn draaien voor Arno Giraud. Waiting to come on as Robbie Muirhead stands over the ball. Muirhead into the middle. Patson tried to go up. Davis knocked it away. It's in. It's gone in and Hearts have got the equaliser. It wasn't a thing of beauty, but congratulations on Patterson. De ruimte zo heen puchtiger uit. Als Smith er alleen wil je. Je had toch die sploeg er. Kleedje gewoon weer in de teuf in de vaak. Smith Jeremiah Johnson. Bjorn Johnson.